нас. Продължаваме с рубриката Танцувайте хорце от сърце, заедно с Бени и Юри, като днес ще разучим корото Айдарова си. Четири такта. Започваме първи такт. Изходно положение. Левия крак свободен. Раз. Вдигам левия крак в свивка. Крака минава в лос. Стъпвам в ляво. Раз. На два стъпка с десен крак пред левия. На три. Повдигам десния крак. Четири. Стъпвам. И още един път да го направим. И раз, два, три, четири. Още един път. И раз, два, три, четири. Още един път ще направим първия етап. И раз, два, три, четири. Преминаваме втори етап на корото с десния крак. Правя досет на раз, зад левия, раз, два, три, четири. Да направим само втори такт. И раз, два, три, четири. Още един път втори такт. И раз, два, три, четири. Преминаваме третия такт. Левия крак ми е останал свободен. Имаме раз, навътре повивам петата. На два, навънка с левия крак. На три, отзад десния. На четири стъпка.
С левия крак освобождавам десния. Да направим третия етап. Като през цялото време на раз правя чукченца на дясното краче. И едно, две, три, четири. Още един път. И едно, две, три, четири. И сега четвъртия етап. С десния крак досен, досек, страни до левия. Раз, на два стъпвам пред левия. На три правя плитка с десен крак. На четири изходно положение, левия крак не остава свободен отгоре. Още един път, само четвъртия етап. И раз, два, три, четири. Още един път. Три и раз, два, три, четири. И сега да го направим цялото хоро. И раз, два, три, четири. Раз, два, три, четири. Раз, два, три, четири. Раз, два, три. Още един път. Раз, два, три, четири. Раз, два, три, четири. Раз, два, три, четири. Раз, два, три, четири. До нови срещи! Довиждане! До следващата седмица!